Още една прекрасна машинка, BCS, италиански мотокултиватор с дизелов двигател 10 конски сили фирман SDE 186 FAE, което означава, че е с електростартер. Ето го електростартера. С електростартер, вграден генератор за зареждане на акумулатора и реле регулатор. Акумулатор чисто нов, 20 ампер часа, 12 волта. Така, машинката е, както казахме, BCS, има си тежести на колелетата, комплект с фреза. Друго какво да ви кажа, мисля, че става видно самата машинка в какво състояние. Много ясно, че машинката е с гаранция 2 години. Двигателът чисто нов, да не ме питате. За фрезата пак да кажа, че не давам гаранция. Фрезата е обслужена в отлично състояние, с заредено масло, сменени мотички, но не давам гаранция на фрезата, както винаги. На всички мои машини не даваме гаранция на фрезата. Иначе мотокултиватора и двигателя е с 2 години гаранция. Акумулатора е с 1 година гаранция, но той е гелов акумулатор, ще кара доста време. Машинката е с лева и дясна спирачка. Тия двете ръчки са за спирачки. Диференциална е. Блокаж на диференциала. Това е ръкохватката за подаване на газ. Дава се пълна газ. Това тук е съединителя. Съединител е също чисто нов. Комплект съединител вътре е чисто нов. 320 лева. Грил Петров, Ботевград. Има ги. Който иска може да си купи. Гумите също са чисто нови. Не са китайски гумите. Гумите са турски. Хубави са. Аз си купувам от тях. И вече са изпитана модел и марка. Така че качествени са. 12 са гумите, но са 6,50 по 12. Достатъчно широки, за да може да оре, да тегли ремарке и така нататък. Тежестите са по 30 кг и са си оригинални за BCS. Сега да ви покажа как се запалва. Между другото, тук се проверява маслото на двигателя. Така, а от тук се проверява маслото на скоростната кутия. Диференциално масло в скоростната кутия 1540 на двигателя. Сега да видим как ще запали. При дизелите това е декомпресора. Натискаш го, ако не сработва, направо палиш. Така, даваш контакт и запалване. Като запали, връщаш газта веднага. Капака на фрезата отзад подрънква, но той е просто окачен на 2 куки за това. Иначе машинката е супер. Всичко е изрядно. Няма да пуши, няма да чади. Чисто нов двигател. Няма какво да го обсъждаме. Маншонче, закупено от Грил Петров. Само е това маншонче на вилката на съединителя, 30 лева. Който му харесва. 30 лева. Без доставка говорим. Така. Скоростите са като на българския мотокултиватор Пловдивския. Има бързи бавни, диференциален е, както казах, с блокаж на диференциала. Това са бързите и бавните. Той е лот. Бързи и бавни. И вече имаме първа, втора, задна и пета скорост. И на бързите трета и четвърта. Първа става трета, четвърта става, втора става четвърта. И пета си е пета, независимо от лоста дали е на бързи или е на бавни. Фрезата се включва от този лост, другия, с съединител, разбира се. Фрезата се включва с съединител. Може да се изключи без съединител. Даже е по-хубаво да се изключва без съединител. Да се върти втулката.
Но за включване задължително с съединител, иначе ще изрониш шлицата или на вала силоотводния, или на фрезата, пиньона. Както казахме, лева и десна спирачка, това са барабаните спирачните двата, червените. Вътре съм монтирал чисто нови накладки, стават задни накладки от Aprilia Scarabeo. Има ги в мотор байк, не се притеснявайте, но те се износват веднъж в живота. Тук просто някой специалист ги беше свалил или откраднал. Но няма значение, ние сме купили и сме монтирали нови спирачки. Всяко зло за добро. Заредене с нафта, заредене с масло навсякъде. Машината е готова за експлоатация. И да обясна как се гаси. Гаси се ръчно. Ако някой желае, може да се изведе жило или така нататък. Но се гаси ръчно, тук има една планка на газта, която се връща и той изгасва. Не ме питайте защо е направено така, не съм го измислил аз. Янмар японските са така и братята китайци са направили репликата на Янмар по същия начин, така че така се гаси. Това е за машината, който има интерес, знаете телефона 0898 619157 Тихомир Георгиев, град Вършец. Цената на тая хубосия е 3250 лева, комплект с фрезата, разбира се, и тежестите, и акумулатори и така нататък, както го виждате на клипа. Може и без гаранция на 2850 лева, който както желае.